Yeah, 2016, Асеновград, Lil BLG. Yeah. Времето върви напред и няма да се върне. Ако имам късмет, ще ми потръгне. Още съм навън и след малко ще съм мръкне. Аз пък ще си пиша рими, докато се съмне. И така, с гордо вдигната глава, аз вървя напред и следвам своята мечта. Що така искам да стигна до върха. И няма да крия, че съм фен на смеха. Затова често си свивам зелена цигара, а ти ме гледаш така, сякаш мозъкът ти изгара. Знам, че ти нанася някаква тежка повреда, щом ходиш гол до денонощна аптека. И тука ми се струва, че пак се превзеха тия дет ме хейтват, че сами си отнеха пътя, по който вече поеха. Не за друго, а за да си търсят утеха. После ми разправя, че съм бахти поета, щом съм могъл да променя и сюжета ми. Какво да направя, като сте лакоми псета и все някой ще го отразни куплета. По принцип не ми дреме за тия срещу мене, шо така като ги гледам нямат много време. За кое бе, се питам, даже сам самият. Затова помежду си те да се избият. Аз пък съм такъв човек и съм егоист. Мога да опиша себе си като непокист. Обичам пред себе си микрофон и лист. Пак нека ме нарежда, то никой не е чист. От многото двулични хора на този свят дойде ми до гуша, повярвай ми брат. Не съм такъв човек, че да ги съдя, обаче стана тежко и ще ги пропадя. Не мога да ги разбера защо са такива, правят се на някакви мъкъла, не им стига. Първо ще с теб в най-трудния момент, а после ще си тръгна все едно, светът им е превзет.